Добър вечер. Утре ни очаква топъл мартенски ден. На цялата страна времето ще бъде предимно слънчево, а в сутрешните часове на места ще има намалена видимост. Следобед ще е доста топло за началото на март заради умерения вятър от запад и югозапад. Вечерта от северозапад облаците ще започнат да се увеличават и през нощта ще завали слаб дъжд. Сутринта термометрите ще показват от 1 до 6 градуса, а следобедните стоености ще бъдат от 18 до 23-24. В планините също ще е слънчево с умерен, а по високите части и силен западен вятър. Дневните температури по всички върхове ще бъдат положителни. Снегът по пистите ще омеква, а лавинната опасност остава значителна. Утре западните райони на Европа ще са обхванати от област на високо налягане, която ще е причина за много слънце и високи температури. От север обаче към континента с силни ветрове, облаци и валежи от дъжд при вечер, вече и от сняг, ще навлиза студен въздух. В края на деня той ще се спусне на юг до Балканите и в неделя ще ни донесе слаби валежи и краткотрайно захлаждане. Утре в северните части и в Централна Европа максималните температури ще бъдат под 10 градуса. Във всички останали райони, обаче, температурите ще са пролетни от 15 до 20 градуса. У нас в неделя с умерен, досилен вятър от северозапад ще навлезе студен въздух и ще захладне с около 5 градуса. Облачността ще е променлива и ще вали главно преди обед. В понеделник ще остане ветровито и все още е възможно в западните и планинските райони да превалява. В вторник облаците ще намалеят и температурите отново ще тръгнат нагоре. В среда и четвъртък ще е предимно слънчево с максимални около и над 20 градуса. И утре температурите ще са високи и времето ще е слънчево. Такова време ни очаква. Останете с нас хубава вечер.